Уважаеми зрители, продължаваме геймплея на мултиплеер Spin Tires. На мапа The Hill, кракнатата версия. Чакайте да ви изчакам. Тръгваме. Лекичко. Значи тук ще видите пътчето, тук пък се излиза и се отива до фурницата по стандартния път, нали, както е. Тук в дясно дед сам аз, има едно пътче, ще го видите. Тук ще трябва да включите всички колела, защото се буксува яко. Сега ще минем едно езеро. Тук минавали ли сте или? Сега ще мини. Сега ще мини швенци. Да. Да. Него езерото. Да. Ти добре, че не са синхронизирани, че ако всеки мини и се оттъпчат. Ще стане ужас. Няма, то тук пак по края сега ще караме го. Сега ще излизам пак на той. Тук сме надясно сега. Аз тук само диференциала пуснах, около вузите бях пуснал всичките колела. То тук пак ще ги пусна, защото ще трябва. Тук почва долу. Кой ви кажа, венци? То тук си трябва АОЛ-са да се пусне, защото не става само с ти. Дълбока става калта. О, чакай да закачим ни дървата да видиш коше. Я че изгасих камена. Ами. Да бе, чак. Той ако не превключиш правилно с ръчните скорости прави. Не, прави демидж. Ако не превключиш правилната предавка.
Как искате да се товарим, автоматично или с кран? Защото с кран е много бавно, между другото. Що аз тук съм снимал даже как се товари ръчно. Ами не, аз мога отваря много бавно става. Ще трябва да натоваря себе си първо, после тебе. Те четири дърва слагат, после се натискат ни зелени точки, другите. Тук даже не знам дали ни беше. Сега ще видим как ще. Те, ми идвайте, а там ще обръщаме. То всъщност е там, ще е тук е затоварянето, е тъс, дед пише Люмбер. Пък е и тука. Трябва да ви е супер изправено ремаркета в позиция, от тук автоматично ще ги товарим. Тъй, чакайте се. Не, ти не си за товарене. Айде, аз ги натоварих. Значи, медиум ще товариш мемо. Медиум, де ти пише. Ето, къж дойдеш на моето място. Трябваше да ме изчакаш да му обърна, сега нищо. Да, медиум. Средните. Да. Чай сега да. Сега, защото тук е опасно за. Трябва напред да се обърни. Сега ще видиш как. Не ти е хубава позицията, той ти казва. Аз от първия път, ама. Внимавай, защото после като ги закачиш, много лесно може да са гътнат. Те, сега ще обърна назад. Да. От какво да се обърнеш? Ами, можеш и ако бяхме още по-влезли, ама ти влезе от тази страна, аз трябваше нямаш как да атакувам. Сега трябва да отиш назад, леко ще да го гътнеш, внимавай, защото много лесно са ката назад. И по същия начин чуваш назад и захождаш както аз заходих, ако си ме гледал. Е, ти те можеш. Аз ще заходя от тази страна. Малко назад още. Сега внимавайте вече. Тук идва. Давай, давай, давай. Давай напред да. Като излезем, аз ще поема пак. Ляв десен върти. Няма страшно. Няма да паднеш. Много са. Тук голямо внимание вече се иска. Те, тук. Надолу, ние не аз ме от. Той мердин дед за. Той. Мел дед заева, отиваме на той. Ех, майка ти, стара, какво стана? Не, чакай да видим карта. Чакай, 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 чакай. Трябва сме тук наляво. Нагоре не сме. Нагоре трябва да се върнем по същия път. А тука по-скоро трябва да минем надолу. Тука. И отиваме. Другия вариант е. Ние трябва да минем надолу. Оттам да отключим. Ако искаш и те, може ми има бърка. Добри бе, оттам става. Давай тръгвай. Знаеш пътя. Аз съм отзад. Так му да снимам.
Как? Тя да пусна на първа балканска, да изкачвам бал. Включи всички гуми. Опа. Чая да спрям. Чая, той Венци ще мини от прията издърпа. Иди. Иди ще се гътиш. Венци, можеш ли да миниш? Саш, дой. Той ще дойте изтегли. Венци, ти знаеш как да теглиш, нали? Закачаш, после махаш звъто менюто и с сефа го придърпваш леко и... или без да го дърпаш. Да. Уважаеми зрители, правим спасителна операция, защото доста е тежък товара. И сега ще... Камата ще стигли мимо. Така. Добре, всичко е под контрол. Ехе, то я забуксовал. Да, но чакай, сега ще пробвам аз. Аз имам варианти. Аз ще се изтегля с лебедката, не бойца. Тук е лебед... Лебедка, ама... Лебедка, тук е йок. Абе. Ето с лебедка... Я да видим сега какво става. Че я намерим? Че я да видим друга лебедка, друго дърво, че нещо. Дърветата тук ги няма нещо. Бат, вие ще едваш да ме дърпаш май. Чакай се. Че трябва. Нямам... Няма дървета. Има отстрани, но аз се захванах, ама то, то настрани ми се пада вече, не нагоре. Леко, леко, леко. Лекичко. Ще се изтеглям, няма страшно. Няма да дойти ми. Ти те с дърва са сигурно 40 тона поне. Дърва. Да. Тринадесет литра на минута. Давай, откачих са. Да. Давай, продължавай.
Да, точно. Той ще да кажа аз да се посрета, защото те е най... Да, е. Не мърдай, не мърдай. Стойте. Тук е те. Да. Там се вече наляло. А, или ти... Да, води от всъщност. Да, бе. Точно те, там се наляло, да. Аре, е, где затънах аз, бе? Сега се издърпаме, няма страшно. Аз съм пус... Не, любитката ще пусна сега, то тук има дървета. Тук има... Има любитки. Айде, готов съм. 133 литра имам още. Ще вземем сега цистерната. То ще я взема, ама то всъщност трябва винци да отида зареди, за да я тегли отзад. Не, като не свърши груто, аз ще се върна, ще я взема. Ще ме изчакайте там люди. Уважаеми зрители, трябва сега да стигнем до обжектива, да закараме 8 точки. Общо носим 2 по 4 на трейлерите с дърва. И да може да отключим всички постижения. Да, няма то стая как. Не е страшно. Им супер. Толкова са и сериозни. Какво викаш, Мело? Те, там отиваш за фуелницата. Не, там отиваш за фуелницата. Дед напреди ви каза, леко ще ангътнеш ремаркето. Ако трябва венцият да те издърпа малко назад. Значи та... Венци чакай. Трябваш да го изчакаш отзад. Нищо. Те ще го гътнеш.
Ти си, давай. Средата на колоната. Да. Да. Не сега ще заредим от цистерната, тя нали е там в гаража. Та имах, сега заредих с 1200 литра. Сега вара на 438 FPS. Нещо дропва. Не, за... Аз сега ще ви заредя всички. Точно до даже до цистерната си правя идеално. Сега всички ще се заредим. Те, сега ще се преместя на моя камион. Change truck. Тега. Тей. Айде, ти си зареден, мимо. Давай тебя заредим. Айде, ти си зареден. Сега ще зареди себе си. Тей. Change truck, чай си видях. Сега ще заредя себе си. Мимо, я давай напред. Не мога да докопам моя камион. Тей. Трябва да се заредим. Айде. 7, сменяме камиона. Съм готов. Че вен си минаваш по средата, пак и... Не си ли зареден? Че, значи не съм успял да заредят, е ли? Догоре 270 литра трябва имаш. И значи ще стоиш там, сега ще дойда да заредя. Винченци чака е тука. Отида да го заредя още малко. А, сега си готов. Сега ще чакай само да върна цистерника. Е, тук ще го оставя даже. Те... Чаям спрем двигателя. Винченце тръгва и по средата. Мимо изчакай само да той да мини. И сме готови. Да.
поликинка тук. Да.